marcher. On peut pas avancer si on marche en arrière. On peut pas montrer ce qui te manque. Българското движение Фамилатлон е част от европейското движение Фамилатлон, което се заражда във Франция преди повече от 10 години. В България то се провежда за четвърта година. Фамилатлон е място, където големи и малки могат да намерят възможност за различни занятия със спорт, изкуство, хобита, така че всеки да открие нещо интересно за себе си. Фамилатлон е европейско движение, което вече има последователи в 4 български града – София, Козлодуй, Димитровград и Горна Оряховица. Европейската връзка на празника може да се усети най-силно с играта за ориентиране «Малката Европа» – игра на предизвикателствата и на ориентирането. 20 доброволци от различни европейски страни посрещат участниците в «Малката Европа» и под формата на викторина си общуват и им разказват интересни неща за техните държави. Фамилатлона се случва благодарение на обединените усилия на много хора. Тази година рекорден брой организации, над 40, се включиха с различни занимания, арт, еко, спортни и образователни занимания. И над 80 доброволци посветиха деня си, за да направят една майска събота, празник на цялото семейство. Фамилатлонът е мястото, където деца и родители могат да си поприпомнят позабравени игри от детството, но също така да видят как заедно могат да играят на новите игри, които роди дигиталната епоха. Това ще помогне както на децата, така и на родителите, заедно да откриват приятното и веселото, както сред природата, но така и в дигиталното пространство. Фамилатлон е едно много приятно място, където се събират не само деца, техните родители, учители, различни организации, неправителствени организации, институции. Тук се присъединява и бизнеса, за да може да подкрепи този тип дейности и да се направи едно място, което е много приятно за спортуване и за общуване. Фамилатлон е възможност да помогнеш на детето си да направи информиран избор за спорт или хоби по своя мярка. Такива, които са подходящи за възрастта му, за етапа на развитие, в който се намира и в подходящото време на годината. На мен ми хареса много, че имаше много награди, че танцувахме, правихме подвързи и най-много ми харесаха бойните изкуства. На мен много ми харесаха игрите с топки. Танцувахме, смеехме се и имаше награди. На мен ми хареса подвързването на книги. Също така ми хареса много и бойните изкуства. За мен Фамилатлон е много важен, защото се събираш с приятели, играеш с децата, понякога спираш да играеш с децата и започваш да играеш с други деца и се чувстваш част от една голяма общност на хора, които обичат да играят. Така че това е Фамилатлон, е любовта към играта и любовта към децата и към другите хора.